Ето, какво става пак, приятелчета? Втора част от дневната рутина. Тук сме готови. Лъсна вентилатора. Трябва да го включим. Ето. На третата. Сега. Телевизора трябва да включим. Ще влезем в YouTube да гледаме моите видеа. Включваме телевизора. Ето сега включваме. Опа, включихме го. И сега натискаме ето тук къщичката. Тя се изтрила. Но все тая. Поне я виждам, може все още къщичката. Натискаме я и отиваме у YouTube. Ето да не ви лъжа. Опа! Нямаме такова. Просто, че си отида в телевизора. Да. Ето тук. В Netflix. И там май мога да гледам. Видеята ни. В Netflix май няма да ги имам. Да. Просто ще изгасиме това телевизора, да направим някаква белега, не го повалиме. Втора рутина, трябва да си оправим прическата. Както виждате, доста ми е такова. Трябва да напръскаме малко с вода. От това май ще стане втора част, защото сега не мога точно да го направя. Може да се видите. Ето ви. Шарлалалала, шарлалалала, шарлалалала. И така. Така трябва